Здравейте! Пореден епизод за екзотични плодове. Това, което виждате е листон на маракуя, жълта маракуя. И днешният епизод е за растението жълта маракуя. Показах ви скоро как изглежда плода, направихме дегустация. Това е растението, което ми оцеля тази зима. И мога да кажа, че имах още две такива растения, които не оцеляха. А може и да покарат скоро, но изсъхнаха и листата им окапаха. Ето виждате това растение. То има две клончета. И това клонче наляво, което следвам, е изсъхнало. Някъде от тук се вижда как и зелената част прекъсната. И самото листо, това листо си е отишло. То е... държи се още, ма си отишло. Това е клонче, което е изсъхнало също. Това нещо като пружинка, което виждате. Много е интересно и много е красиво, бих казал. Като пружинка е това, за което се захваща маракуята. И ето листата и други неща, за които се захваща. Това си е живо, но е същото. Пружинка на маракуя. Тя по този начин се захваща. Ето, тук има още листа. По-големи, оцелели. Тук се е хванала за едно друго растение, което имам. То не е от нея. И тук отгоре има едно листо, тя маракуята, което мога да ви покажа как изглежда формата му. Това е истинско листо, характерно истинско на маракуята. Ето. Така ще успеете да видите, що годе формата на самото листо. Овивно растение, лиана, вечно зелено. Дават го да издържа минус 2 градуса, но мога да кажа, че тук не е падал от 5 положителни. Аз го приполях, което беше грешка и може би затова почна да съхне. Но това и също така е голяма на саксията, другото което е моя грешка. Лятото го, мисля, че септември някъде, ако не бъркам, беше много топло. Септември го засадих и то беше съвсем малко растение на толкова височина. Стана много голямо. И това е друго клонче. Много голямо, което виждате, две клончета са. Това е едното с листото. То е голямо клонче. Тук ви показах голямото му листо. Това е друго клонче, което си решило да се развива. Живо е, съвсем живо е. 3000 метра надморска височина по екватора, обаче не е тук. Си живее устойчиво растение като цяло. Сега ще ви покажа и събрасите му, които изсъхнаха. Ето тук. Е това, което изсъхна от едното му братче. Но може да се възроди. По принцип от ствола покарват. Това са си пасифлори. И покарват, когато изсъхнат. Но знае ли човек дали ще се случи и с това така? Ето и това е другото, което изсъхна. Може да избие някоя пъпчица от дъното. Мисля, че има зеленко. Ама това зеленко по-скоро е някаква плесен. И стволчето си изсъхна просто. Стеблото. Ами, това е. Най-вероятно, може би ще се възроди, но не мога да знам.
бяха едно до друго. И трите пасифлори са, да, всъщност. Трите маракуи. И само тези двете загина. Пак казвам, мисля, че съм го преполял. Много го поливах, защото си мислех, че съхне от суша. А то се оказва, че най-вероятно от прекалено вода през зимата. И тая почва не е особено, може би, пропусклива, макар че е песъчлива, но недостатъчно, може би. По-скоро аз съм го преполял яко. Това е. Искам да покажа и това малкото да се фокусира. Така. Колкото може по-добре да го видите. Така. Красиво растение. Не само с тези неща, които се увиват, а изобщо като цъфти е уникално красиво. Като повечето пасифлори, но все пак някои са доста по-красиви. Някои пасифлори спрямо други. И това е много красиво. По-красивите. Да речем. Маракуя, жълта. Ще ви покажа площчето да го видите. Макар че не за това е днешния епизод. Днешният епизод е за растението. Растението ми е втора година, мога да кажа. А иначе като месеци от септември до сега сме март, средата. Няма пълна година като месеци. Няма рожден ден още. Ами оцеля си, но пак казвам, не правете моята грешка да го преполивате. Не правете тази грешка. Ако видите, че капят листата, по-скоро е от студа, не от сушата. Моята грешка и черен опит е точно с преполиване загинаха. Аз съм им сипвал супер много вода. На температура от, да речем, 7-8 градуса. Както и да е. Просто запомнете, това е важно. Не го преполивайте това растение зимата. Защото може да умре. Най-вероятно ще умре, ако се преполива. Така се случи с останалите две маракуи, които имах. Разбира се, аз имам много растения, семена, които ще ги развъдя. Но губи се цяла година и защо да си го причиняваме? Необходимо са му няколко години, за да започне да влезе в плододаване. И една година плюс е определящо. Няма защо да си причинявате такива неща. Ще поливате изключително много внимателно зимата. Освен ако да е на някаква висока температура, разбира се. 30 градуса, ако поддържате, или 20, 23, 4, тогава може да си позволите по-често да поливате, но ако е като мен, стане на температура на 10 градуса, между 5 и 10, тогава не дейте полива толкова често и такива големи количества. Рядко и изключително малки количества. Дозирате си. И ако вземе да капе, още повече го засушавате. То моето стана без листа. Толкова капане, окапа си, може би 50 листа окапаха. Но то ще се възродите, както и да е. И за последно да ви покажа плодчетата. Ето, виждате плодчетата, които ви показах и в предния епизод, дегустацията на маракуята. Това беше от мен днес. Ако по някакъв начин ви е било полезно това видео, интересно, абонирайте се към канала, ударете на камбанката да ви известява своевременно, когато пущам нови видеа. Също така, споделете видеото с приятели, познати. Колкото повече го разпространите, толкова повече ще ми помогнете да развивам този канал. Това е от мен за днес. До нови срещи, нови екзотични плодове. Растение жълта маракуя.